по-добре. За разлика от Стоян, който има проблеми с здравето, Соня Мембреньо, въпреки че е в най-добрата си форма, не смята, че ще успее да се представи на ниво. Атрактивната българка с никарагуанска кръв е толкова притеснена, че едва намира сили да излезе пред журито. Така трябва да се пее. Как им ще се представи доволни с себе си? Може и повече. Може и повече. Да. Малко съм притеснена, ме? Да. Също. Малко съм напал с тебе. Що? Вълнувам се още. А горе другите, които бяха според теб по-добри или бяха от тебе? О, аз не помня. Всеки може и повече и по-добре.